Но баща му вместо да се разгневи да му се скара, той му поверил отново част от компанията. Облякал го с костюм и риза и даже направил празненство с печено агне в чест на завръщането му. Така той се разгневил много и поискал да говори с баща си, без да влиза в празненството в чест на брат му. По-големият син казал на баща си: Абе, татко, ето аз толкова години ти работя и не отказах нито една от твоите заповеди и развих бизнеса с розите, като го имах за мой, а ти за мен дори печена кокошка не си направил, за да се повеселя с моите приятели. А като дойде синът ти, който прахоса наследството си с блудници, за него направи тържество и му възвърна власт, като по този начин взе от моя дял, за да дадеш на него. Бащата в отговор рекал на сина си: Сине, ти винаги си до мен. Което е мое е твое. Всичко това един ден ще го оставя на тебе. Но днес просто трябваше да се зарадваме за твоя брат, защото беше мъртъв и оживя. Беше изгубен, но се намери. Ти винаги си бил до мен и си станал глава, а не опашка. Но брат ти все още е в процес. Има нужда от нашата любов и подкрепа. Той разбра грешката си. Той се разкая. Той даже дори не искаше да бъде мой син, а мой работник и слуга. Затова дай му шанс и му прости. Прощавам му и го обичам. Ай сега да играем. Хареса ли сценката? Гошко, не се заобикали с тях и микрофона му взеха. Внимавай. Бъдете благословени, радвам се, че всички сте част от това събрание днес. И се надявам това нещо да е попаднало във вашите сърца, за да може да разберете същността на блудния син. А тя именно, че нашият баща винаги ни чака. Нашият баща винаги ще се завтече, за да ни прегърне. Дори да сме сбъркани. Дори да сме направили най-голямата грешка. Дори да сме пропиляли всичко. Той ни чака. Само ние трябва да осъзнаем своята грешка и да се поправим. Виждате как блудният син не искаше вече да бъде син. А какъв? Слуга, работник. Когато един човек разбере, че е направил грешка, той става работник. Обаче на кого? Работник на Исус Христос. Затова благославям всеки един от вас. Нека блудният син във вас да се пробуди. Нека блудният син във вас да бъде докоснат, да бъде променен, да направи тази пълна промяна в себе си, в мисленето си, в говоренето си и най-вече в действията си. Защото блудният син остави всичко и отиде да работи за баща си. Но нашия баща, тъй като е мил, благ, се виждаш и се прощаваш. Той няма да ни отхвърли, а напротив. Той ще ни облече в дреха, той ще ни даде пръстен, той ще ни даде власт и ще седим до него в празненството. Бъдете благословени и както и песничката показа, днес е Рождество Христово. Ден на победа, ден на празник, ден в който нашия Спасител дойде на тази земя, за да можем ние да сме освободени, за да можем ние да имаме нова същност, нов живот, нов шанс. Защото всичко беше приключено. Но Исус направи пълната промяна, пълната размяна. Той взе нашата греховност, за да ни даде своята праведност. Христос се роди. Бъдете благословени.
И както за всичко нещо, което ни се случва, трябва да си вземем поука и какво е посланието от днешните сценки, танци, ще разберем след малко. Може ли младежите да се подредят? Готови ли сте, младежи? Ако се чувстваш в безизходица и не виждаш изходен път, Бог е достатъчен. Ако си сам и няма с кого да поговориш, Исус е достатъчен. Ако всички са те изоставили, Исус е достатъчен. Ако имаш нужда от помощ в живота си, Исус е достатъчен. Ако нямаш рамо, на което да се опреш, Исус е достатъчен. Ако си се провалил и мислиш, че не си достоен, Исус е достатъчен. Ако си изгубил всичко в живота си, Исус е достатъчен. Ако търсиш пътя си, Исус е достатъчен. Ако имате празнина в себе си, която не може да запълните, Исус е достатъчен. Ако чувстваш, че никой никога не те разбира, Исус е достатъчен. Ако се чувствате ненужни и непълноценни, Исус е достатъчен. Ако търсиш мир в семейството и в себе си, Исус е достатъчен. Може да се върнем? Честито Рождество Христово! Ще помоля сега пастора от Розино. Първо искам да му се извина, нищо не е с цел направено сценката ни за бизнеса с розите, изобщо не. Просто момчетата така им дойде отвътре и така го направихме. Не е нещо... Искам да го почетем пастор от Розино, пастор Йордан Стоянов, нека да дойде, да ни благослови, както нас, така и вас. Благодаря. Честито Рождество на всички. Аз искам да споделя, искам да ви благодаря, бях много насърчен от вас. Наистина Бог да благослови трудът ви, Той ще го зачете и продължавайте да ни изненадвате. Аз бях изненадан много от тях. Но искам да споделя това, което видях малко от сценките. Аз съм благословен чрез тези сценки. Искам нещо да споделя за Рождество, за същността на Рождество. Брат Ники казваше подарък. Ние получихме, света получи най-добрият подарък и този подарък е Исус Христос. Но ако не можеш да схванеш същността на този подарък, то няма да ти носи полза. Но този подарък трябва да разберем същността. И ако схванем същността, този подарък ще ни бъде полезен. И оценката, когато говориха децата, имаше едно изречение там. Не бой се. Тя ще роди син, когото ще наречеш Исус. Той е, който ще ги спаси
от греховете им. Амин. Сега, това изречение. Той е, който ще ги спаси от греховете им. Искам да питам, Исус дали се провали в това? Исус дали се провали в това? Знаете ли, за да получим този подарък ние, някой плати цена за това. И тази цена не сте я платили вие, не съм я платил аз. В тази цена участваше само Исус Христос. Той понесе нашите грехове. Той плати цената заради нашите грехове. И Той се роди с една мисия. И тази мисия беше да ни спаси от нашите грехове. Христос се роди да вземе твоите грехове. Амин. И знаете ли, Той, ако е изпълнил тази мисия, Той не се е провалил. Знаете ли, Той плати цената. Мина през всичките изкушения, мина през всичките трудности и Той устоя. И Той, когато казва, свърши се, аз платих цената заради вашите грехове. Аз устоях, аз победих. И това където пише на панелките, Христос е достатъчно за твоето спасение. Само твоята вяра в Христос е достатъчно за твоето спасение. И знаете ли, ако вярваме, че Христос успя това да го направи, защото вестта от ангела беше това. Той ще спаси людите от греховете им. И днеска ние ако казваме, ние сме грешници, аз съм още грешен, това означава, че аз казвам, Исусе, ти се провали. Ти не можа да изпълниш твоята мисия. Чуйте, ангела какво каза? Той е, който ще спаси людите от греховете им. Ние вярваме ли, че Той го извърши? Той ни спаси от нашите грехове. И Той, както одеве казаха, великата размяна, Той взе нашата греховност, даде ни своята праведност. И този подарък, ако искаш да го имаш, днеска трябва да знаеш, че Бог прости всичките ти грехове, миналите, днешните и бъдещите, ти си оправдан. Защо си оправдан? Защото Той свърши това дело. Бог възложи на Него, не на нас, на Него. И Той успя. Той успя, Той свърши своето дело. Той е, който ни спаси от нашите грехове. Амин? Ангела каза. Какво каза ангела? Искам върху този стих да се фокусираме, защото той е най-важният стих, може би, от Библията. Той е, който ще спаси людите от греховете им. И Той издържа. И тя, ако вярваш, че Христос прости всичките ти грехове, ти имаш този подарък. Ако не вярваш в този стих, колкото и да викаш, ти не можеш да получаваш този подарък. Той ще ти бъде неполезен. Но аз вярвам. Христос е достатъчно. Христос извърши това дело. Той прости всичките ми грехове. И аз имам Неговата праведност. Амин. Дайте слава на Господа. И снощи ние се събрахме и 2 години подред, преди да се молим за Рождество, казвам на нашите брати и сестри, тази вечер искам да я помните за Рождество. Преди да се помолим, давам 2 минути почивка, да си мислят какво да искат от Бога. И след това се молим. И снощи викам, помните ли миналата година за какво се молихте, какво искахте от Господа?
И много брати и сестри си припомниха за какво се молиха точно на Рождество. Викам сега, елате, дайте свидетелство. И много брати и сестри дойдоха да дават свидетелство и казват, аз за Рождество исках това от Бога и това ми се сбъдна. Аз исках това, аз исках това. И много неща за Рождество Бог допълни нуждите, проблемите, някои целени, някои получиха къщи, някои искаха деца, много неща. И аз бях много насърчен. Искате ли да го направим тук и сега? Да се молим? Искате ли 2 минути почивка? Не искате нещо конкретно и до година брат Митко да ни събере пак тук и после брат Митко да ни вика изпълните молитви. Аз се молих на това място и Бог ме благослови с това. Или Бог ме цари, за да даваш свидетелство. Искате ли? Брат Митко ще ни събереш и до година пак на това място. За да може да свидетелствам. Сега, може ли да се изправим? Аз искам от Бога много неща и благодаря на Бога, че Бог ни слуша. Не понеже, че аз съм добър. Бог го прави заради самия Него. Бог дава заради самия Него. Защо дава ли? Защото иска чрез нас да се прослави. Понеже Бог е добър. Той слуша и непослушните, и послушните, ние когато го призовем, трябва да вярвате, че Той слуша нашите молитви. Той приема нашите молитви и Той ще даде отговор на нашите молитви. Небесни Татко, благодаря Ти, Боже, за този ден. Благодаря Ти за това прекрасно време. Благодаря Ти за пиесата. Благодаря Ти за моите брати и сестри, за децата. Защото те го направиха заради Теб, за да се прослави Твоето име. И аз вярвам, че Ти ще зачетеш труда им, святи Татко. И аз те моля да ги благословиш, да ги помажеш и още по-силно, още по-мощно, Татко, да ги употребиш в Твоето дело, да бъдат свидетели заради Теб. Света се нуждае от тях, святи Татко. Света се нуждае от такива хора, където да носят благата вест, да говорят Словото Ти, святи Татко, защото те са светлина за белопопци. Те са благословени за белопопци. И аз те моля, чрез тях Ти да докоснеш, да достигаш до всички хора, малки, големи, до всеки един човек, Татко. Святи Душе, моля Те да докоснеш сърцето на всеки един в белопопци, защото белопопци се нуждаят от Христос. Белопопци се нуждаят от Твоята благодат, от Твоята милост. Белопопци се нуждае да познае Спасителя. Спасителя! Затова те моля, благослови белопопци. Моля Те, помазвай, благославяй, върши чудеса и знамения на белопопци, за да бъде за слава Твоя. Татко, аз те моля за всички брати и сестри на това място. Първо, помогни ни да вярваме в Твоето Слово. Да приемем Твоите думи. Да приемем ангелската вест, че Христос, който ни спаси от всичките ни грехове, Той плати цената на кръста. Той издържа. И Той каза, свърши се, победих, устоях. И единствено го направи заради нас, за да бъдем ние спасени. И аз приемам прошката на Христос. Приемам жертвата на Христос. Приемам, че Христос е достатъчно заради моето спасение. Приемам Твоята праведност, Господи, праведността, която слезе от небето. Аз отхвърлям моята праведност. Аз не разчитам на моята праведност, защото човешката праведност е омръсена дреха пред Тебе.
но праведността, която е от небето, тя е истинска. И аз ти благодаря, че за нашата греховност и ни даде праведността на Исус. Татко, аз те моля, знам, че всеки се нуждае. Има хора с проблеми, има хора с финансови проблеми, има хора с болести, с трудности, с семейни проблеми. Но сега в името на Исус, точно сега в името на Исус, знам, че в името на Исус чудеса стават. И татко, точно сега те моля, нашите брати и сестри, те те призовават, те викат към теб и те очакват от тебе, татко. И аз благославям тяхните молитви. Благославям тяхните молитви. В тяхните молитви да има пробив. В тяхните молитви да има изпълнение. Защото, татко, ти дава заради себе си, за да се прослави Твоето име. И аз те моля, който се нуждае от изцеление, точно сега в името на Исус Христос от Назарет, да бъде изцелен. Който се нуждае от финансова подкрепа, благославям финансите им. Аз те моля, татко, не знам кой от какво се нуждае, но само едно знам, че ти слушаш, че ти даваш отговор, ти благославяш молитвите на нашите брати и сестри. И до година, татко, от това време, за да може да се съберем отново и да даваме свидетелство, че ти ни благослови. Татко, благодаря ти. Святи душе, благодаря ти. Благодаря ти. И отново благославям всеки един на това място. В името на Исус се молихме. Амин. Бъдете благословени, брати и сестри. Бог да те благослови тебе, пасторе. Така, тук между нас обаче имаме още хора, които могат да ни благословят. Има познати от Мирково. Кой иска да дойде от Мирково, така да ни благослови с молитва,